Само един недостатък имах. Един недостатък. Спайдърмен, ако му излезе един крадец тук, Спайдърмен само пляс, една пажи направо в очите и край, крадецът е обезвреден. Крадецът е безопасен. Аз ако съм пред мене, ако дойде един крадец, защото аз супер паяжене ще му пусна в очите, но имам един недостатък. Трябва първо 5 минути да приготвя. И си мислям, добре, с какви суперсили, каква суперсила имам? Суперсила да разказвам добри вицове. Ако излезе един крадец пред мене, ще му кажа, чакай 5 минути един виц да ти кажа, пляс очите! Ако мислите, че не съм добър, вижте пак. Добър съм. Сакам да си